Няколко хиляди подписа вече са събрани срещу бежански лагер на територията на област Русе, каза народният представител от Атака Любомир Владимиров. Подписката ще бъде активна още един месец. Според него обаче вече има ефект от повдигането на въпроса в Народното събрание. Въпросът, който ние повдигнахме като политическа сила и точно въпроса срещу установяването на бежанци в нашия роден град, има ефект според нас от Атака. Ефектът е, че от агенцията по бежанците заявиха, че ще изграждат два подобни центъра, но в Южна България. Вече не се говори, че в Русе ще бъде изграден подобен обект. Така че мисляме, че сме постигнали първоначалния ефект от тази подписка и от нарасналото недоволство на русенските граждани срещу обособяването на бежански център в града.